Способни ли са Джак Ръсел териерите да изпитват истинска любов към стопаните си? Краткият отговор е да. Ето как изглежда истинската любов пред Джак Ръсела. Те изпитват силна привързаност към човек. Често се избират своя човек и го следват навсякъде. Постоянен интерес и контакт. Гледат те, проверяват къде си, искат да участват във всичко. Емоционална интелигентност. Улавят настроението ти изненадващо добре и реагират на него. Любов плюс въздействие. Вместо гушкане на дивана, те показват обич с игра, ентусиазъм и готовност за приключения. Лоялност и защита. Може да са дребни, но се държат като големи пазачи, когато става дума за теб. Любовта им не е пасивна, ако са пренебрегвани или им липсва внимание и движение, могат да станат непослушни и разрушителни. Не от липса на обич, а от твърде много неизразена, неизразходвана енергия. Ако им дадеш време, движение, умствени предизвикателства, ясни граници, Джак Ръсел